Пред Морената директора на Регионалния исторически музей Магдалена Жечева припомни историческите събития, довели до освобождението на града през 1878 година. Атмосферата в Търговище е нажежена. Преди да се изтеглят към Шумен, частите на редовната турска армия палят и опожаряват чаршията, джемиите, в които са складирани храни, правителственото здание, затвора. Градът е оставен на произвола и разорението на башибозуци и черкези. Горят ограбени християнски къщи. Избити са стотици хора. Някои от българите поемат със своите семейства към Шумен. На няколко места те са групово избити и ограбени. Случките са потресаващи. Забравени деца, бягството, избити цели семейства, оцелели по чудо един или двама от фамилията. Градът е в пламъци и дим. Атмосферата е заредена с безредие, страх и неописуемо чувство на обреченост. Спасението на Търговище идва със смелостта на доброволците, които се отправят към Омуртаг, за да извикат помощ. Преодолявайки дълбокия сняг и студа, вървейки далеч от главните пътища, групата на Пеньо Стоянов стига първа до Омуртаг в утрото на 29 януари. Разказите на бегълците предизвикват генерал Ернроп към решението за освобождаване на града още същия ден. Тръгва колона от 43-ти пехотен Охотски полк, оръдия и сотня казаци под командването на полковник Карганов. Посреща ги зарево и гъз дим. Руснаците влизат в града след обед. Изпратени са кавалерийски отряди да прогонят и прочистят последните остатъци от башибозушките орди. Те спасяват живота на още много невинни жертви и предотвратяват опожаряването на много къщи и стопански постройки. Картината на освободения град е апокалиптична. По всички улици мъртви тела, горящи сгради, разпиляно жито. В панаира и чершията изгарят със стока 400 дюкяна, 7 хана, над 50 български и турски къщи, прочутата градска кула часовник. Невинните жертви на страховитата кървава драма на Търговище надхвърля 500 човека. Сравнявате не случайно с баташката трагедия. С едноминутно мълчание бе почетена паметта на всички загинали за освобождението на Търговище. Пред Морената венци и цветя положиха представители на местната и държавната власт, ръководители на културни и образователни институции и граждани.